17 години се опитах да бъда. Ето това е Спечелих 300 лева. Заложих ножа. Всичко, което ме кара да се чувствам млада, да се чувствам свободна, да се чувствам по някакъв начин като дете. Това включва приятелите ми, включва детето ми, включва пътуванията. Всичко, което някакси така да се чувстваш лек. Не вярвам, че това се стремя да прави всичко, което ми харесва. Днес повече за миналото или за бъдещето мислиш? Знаеш ли, че спрях да мисля и за миналото и за бъдещето? Добре, науча за да живееш сега. Да, опитвам се всеки ден. Така, може и да е грях, че те предлагам. Обаче... Да, харесвам. Много добре изглежда. Добре. Мислиш ли? Да. Знаеш ли си да ти стане? Това е най-големият вид, който знаеш от нещо. Ами опитвай, аз веднага пристигам. Аз си го харесам. Ти обичаш ли сладко? Не. Така като ме гледаш, дали не обичам сладко? Да? Много е добре. Ако беше подправка, коя подправка си ти? Знаеш, аз съм подготвена за това въпрос, защото гледах предаването. Аз питам винаги. Да, аз знам, че го има. И понеже пак опирам до там колко ми е трудно сама да определя какво съм, се обадих на Арене, моята приятелка, за която казах, че кулинари в Лисабон. И само даже го написах. Ако аз съм подправка, какво съм според теб? Тя ми написа мащек. И аз казах, защо тя? Защото мирише на гора, пълна с цветя, нежна и отива на всичко. Ти се разкошна, Деляна. Много ти благодаря. Искай да ми го каза тя. Много ти благодаря. Много важно. Това е първо ролята и на Саня. Черна дупка на Гора Стефановски. Какво? Така също и Месужа Лени в процеса на Кафка, където тя играе едно момиче, което има особения чар, има шести пръст на ръката и е така ведна, която много е агресивна, когато застава срещу мъже, които хареса и които я харесат. Според професор Топчев, именно тези две роли помагат на Мария и за изграждането на Тотар, дъщерята на гората. Беше доста свободна работа. Драматургията беше това беше. Начало нарочно искахме да попадна в някакъв процес, в който актьорите да намерят пътя към най-балсам. тази драматургия. Колегите на Мария, Симона, Влади и Божидар сбъдват своите най-съкровенни желания отвъд океана. Така успя да го направи. Бях с 120, трябваше да изтегля байлонета. И когато излезе трябва да бъде. Въпреки, че познавам Мари от нас. Ако тя сега седеше до вас тук, какво бих ти казал? Браво! Може би трябва да сме в TikTok, така и да кажем Лава Лейла. Да ще взема байлонета. Всичко свърши. Бях с 120. И ще крием. Да, в Сливница, всеки 8 декември в Сливница, трябваше да се скрим. Смелите и Путката тъпа да си. Тихо бе! Освен в театъра, докато Изгубих си ножа, какво става? Бях с 120. Бях с 120 евро. Бях с 120 евро и ги изгубих всички. Мъкни бе, букук! Тя има наистина Петънце, здрасти. Така че вярваме, че това е само началото. Изтривам СЕС, до тук бях. До тук бях. Изтривам го пак, след 3 години пак. Бях с 30 евро, бях с 120 бе. Паднах на 30 и ги направих 120. Ще сега да деинсталирам CSGO. Да го деинсталирам изцяло. Повече нищо няма слага. Просто го деинсталирам. Тук бях аз. До тук бях. Аре бе, букук. С 90 години по-млада, построената от Густав Айфел. За тази събота от Бургас, Десислава Генева в BTV. Дано да си изгубиш парите, дано се падне и червено букук. Над газа, айде. И особено когато са почивни дни, се събират повече хора, така че ще ви припомня и съветите
на специалист. Аз съм до тук с CSGO. До тук бях. Бате, спирам вече с CS и спирам с всеки такива бакущени. Бах ти тъпия CSGO, бате. И с нами, как не можах да се изтегна? Ама аз аучен, направих 125 евро и аз. Аучен, до тука. Не, до тука съм вече. След 3 години пак. Повече няма да има CSGO. И да питате, и да не питате, всичко свърши. Само CS, само World of Warcraft. Си знаех, трябваше да си го взема байонета. Сори, можете вече да се амбонирате или каквото там мансъбвате, защото аз започвам здравата World of Warcraft. Сега започваме как си бяхме. Кристияне, най-добре си в лола, ти пак почна тъпия CSGO. Деинсталирахме CS-а, спокоен съм. Вече ще си играя чила и ножа и простотията ще ти с нами от този CS. Само хакер. О, бате, върнах се! Върнах се, брато! О, слава Богу! Някой джоба иска пак да бърка. 6-2 мотора, бейби, знай. Винаги ще бъда с моите хай.